Чай, пусни музичка. Каква музичка? Късете с А. шурикеня. Моля, хвърлям. Чай сега, вземам си Абе, шурикена хвани. Абе, хвани шурикена. Я! Абе, как хванах пак масата? Аз искам шурикена да хвана. О! Как те е? Как съм метнаха те срачи? Ага. Пляс! Пляс! Къде? Главата ли трябва да го оцеля? Е, сега ще го Май оцеля. да. Е, сега ще го оцеля. Ние нямаме Така. кой шурикен. Дигам догоре, дигам нагоре. Така, трябва да съм над... Гледам се между краката. Хубаво, що отиде толкова надолу? Явно трябва да скоча. Де да знам? Ява! Ударих се. Нинджа! Тук пише нинджа! Аз се ударих! Чакай! Ставай, флегма! Не успях. И ти не успя, май. Тъй като гледам. Ставай, флегма. Ставай, бе. Яба! Чакай! Майко! Ти как машинно? Тук има пак някакви шурикени. Мурикени. Трябва по тях ли да са катерима? Да. Какви паркури? Стой! Хвани се! Качай го! Не, как на последния, бе? Ти пак си стигнал до последния? Аз до втория. Абе, стани, бе, флегма! Стой! Абе, защо не се хвана, бе? Качих се! Как те, бе? Чакай! Абе, не прави сейфа. Така, първият е лесен. Абе, добре, няма минаваме шурикени. Добре. Той много тъй го... И пък какво е, бе? Не знам. Хая! Събита. Разбрах! Той ми мяза на... Се спускаме. Се спускаме. Я. Къде са? Къде учим? Чай са. Я! Ще ми взе синята топка. Върни ми. Уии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 ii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  Смляха ме от бой! Кой те сме отбоя? Абе, той въртящото. Аз хванах за него и тъй го минах. Аз не го видях. Видях го, ама много късно го видях. Бегай! Идвам! Не, аз го минах хуно из топката. Но ти пак кой? Парзалка! Юху! Аз дигам ръцете за всеки случай. Не по средата! Абе, една тук ще има. Между те си аз по средата ще падна. Тук има работи, дета, тук да знаеш. Какво ма? Му бутат. Я. Пак се ударих. Иска да ти духа. Успях! Аз няма да успя той. Те с паркури Кой доди? си... Yes! Не на там! Духна ма! Кой доди, бе? Георги, брачеда. Бате, какво правите, бе? Нищо игре. Какво? Human Foul Flat. Кое? Human Foul Flat. Сега го Какво викаш? Как? Не бе! На тренировки Не по... бе, как те бе? Абе, чакай бе. Ма ти не ме слушаш ли, бе? Абе, ти не ми даваш да мина, аз не мога. Ще го запомня.
Ти мина всичкия Малко паркур. маха. Стой! Ай, как те? Идва да целим. Куда целим? Пак тако. Аз тук те сега ще го направя. Сега ще му откъсна главата. Така. Хоп, хоп. Не можа да скоча на време. Нищо не направя. Аз ще се кача по тяс. Качвам се горе. Че му се кача на главата. То може и заради ти да са шурикените, да ти кажа. Да. Качай се. Горе. Горе бързо. Стой! Тука. Тука! Не! Не долу. О-о. Нямаш какво да направя. Много гадно. Тако. Айде бе. Ти си трудно, обещавам ти. Коя бе? По-лесно ми звучи, отколкото не аз дето ма бутат. Нинджи глупости. Айде, качи се бе. Аз как се фанах, че не мога да кача. Чакай! Чакай! Абе, как си ме хвана, бе? Стой! Така, добре. И сега, от тука. Така, надбирам се тука. Надбирам се. Бягам. Набира се, ще ма смашат. Аз открих друг начин. Аз го минах. Май. Аз. Доста. Как те? Мамо! Бягай! Оу! Това заболя. Ох! И това заболя. Ай, изправи се, бе, флегма. О! Сега тук ли трябва да скачам, бе? Къде е си? Аз съм на друго място. Как те, бе? От другата страна. Опа! Ръцете горе. Има лазери тук. Как те, бе? Ами тебе. Не! Ще ми смажи главата. Как мина ти, бе? Умрях. Оу! Да, блъд. Теках. Как ще го настъпа, бе? Айде стани, бе, флегма. Така, ти го чакам сега. Чакам. Чакам. Може да минем, добре. И ти сега чакам. Те шурикени. Ич не ми улесняват живота. Те шурикени. Не. Стани. Много добре! Предпоследното за малко. Тига е. Ако падна околенца, няма да е хубаво. Чакай. Не сме насам. Меч! Самурай Джак. Ама нещо трябва да направим, за да отворим той. Ти може да го дигнем. Не, трябва да се разрежи. Чупи! Блъскай! Така. Той обаче не се отвори. Чай са. Ако го хвърлим той долу, какво ще стане? Може. Не, аз долу! Готово. И аз паднах долу, малко. Аз се вземам меча. Чакай! Чай, че моя флегматичния не ще да стане. Да не вземе да се затвори той нещо вече. Айде да не се затваря преди да съм.
Чакай да се пуснем двамата. Очаквах, че трябва да се натисне копче. Не. Пусти се, бе! Нищо не направих. Юпи! Аз нищо не направих. Пак съм тук. Къде съм? Не съм тук. Не, къде ме стреля, бе? Ами, мене там ме изстреля. Аз го накарах да спре, той не спира. Аз исках да се пусна, ама той не се спусна. Тъй, тук има червено копче. Който става, ако натисна червеното копче. Това е за резета, май. И... се пускам. Пускам! Нещо заседнах, бе. Дали, аз летя. Добре, аз се пускам, той не ще да се пусне. Добре, ще пробвам. Сега ще пробвам да се хвана... Това заболя. Сега ще се пробвам да се хвана само с едната ръка. Така. Сега ще се хвана само с едната ръка. Ста. Аз успях! Аз не прецених кога да се пусна. Аз се забих, по едно и също време се пуснахме, но аз се забих. Ти успя да се забиш, явно по-рано се пуснал. Аз малко по-късно и се такос. Айде, качи се, бе! Я! Така, сега, с една ръка, хващаме се. Тей. Пускай. Пускай. Стената. Така. И сега. Много накриво. Много накриво отидах. Така. Или отивам много надясно, или отивам много наляво. Абе, защо се хванащаш долу, бе? Чай се. Аз ще съм помъча едното нещо. Така. Аля. Аз бъгнах играта. Какво направя? Шупих играта. Yes! Сега ако... Не. Чакай се. Така и трябва да отидем там. Уиха! Чакам те. Горе ли се? Да. Аз съм от другата страна даже. Един паркур да мина аз. Ти мина много. Ще те погледам малко как се тровиш. Ще свия цигара. Абе! Като се научим да обработваме, като се науча да обработваме... Защо не се хванах? Да, все пак... Не, бе, защо как ще се пусти? Майка ти! Ако учи има пик.